Чухме земеделският министър Кирил Вътев. Сега отиваме към колегата Цеца Алексова, която е със зърнопроизводителите от Бургас, които заявиха, че нямат политически искания, подписаха меморандума с кабинета и спряха протестите. Цеци, здравей! Здравей, Лори. Точно така. Аз се намирам с един от членовете на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите, Николай Киров. Господин Киров, вие вчера подписахте меморандума с споразумението с премиера, с министъра на земеделието. Какво точно от вашите искания беше изпълнено? Вижте какво. Споразумението, както знаете, беше подписано и е състои от три части. Финансова, законодателна и европейска политика. В финансовата част не можахме да постигнем всичко, каквото имахме, което имахме като желание, но това, което се постигна, и това е нещо при тези обстоятелства. Там се вижда, че ние даваме преимущество на малките земеделски производители до 3000 декара, които съставляват около 27 000 земеделски стопанства в страната. Това е гръбнака на българското земеделие. Видях в споразумението, неща да го споменавам, какви са цените и така нататък, но това се изпълни. С другите браншови също с подпомагането ще бъде както е до сега и аз не намирам повод и не виждам защо са тези протести, тези негодувания от другите браншове. Казвате ли ми, че не сте съгласен с желанието на вашите колеги, които днес ще излязат пред Министерски съвет да протестират? Виждате ли политически искания в техните действия? Освен политически искания, според мен няма никакви други искания. Всичко друго, каквото те говорят и искат, е залегнало в това споразумение. Не мога да разбера защо ни отиват на диалог, ни искат да има комуникация между Министерството на земеделието и тях. Колкото знам, много пъти са канени за това нещо. Относно споразумението, втората част, законодателната, там са залегнали всички законодателни неща и закони, които трябва да легитимират и да направят българското земеделие устойчиво. Там се е закона както за браншовите организации и аграрната камера, така е и за веригата за движението на стоките от полето до трапезата. Това са важни неща, които също трябва да влязат в Народното събрание. И не на последно място са европейските изисквания към Европейската комисия по земеделие. Това са да се спазват регламента и споразумението относно вноса на стоки от трети страни и също да се следи вноса от Украина и да се регулира този внос. Само с едно изречение, моля ви, ми кажете. Това, че има разделение между отделните сектори в земеделието, не носи ли минус за вас като постигане на окончателни резултати? Разбира се, че носи минус. Ние искаме да бъдем обединени, но явно някои лидери на определени организации, това не им отърва, защото до сега може би са кадрували в Министерството на земеделието и този министър не им е угоден. Нашата асоциация застава твърдо зад министър Вътев и ние държим той да се изпълни ангажиментите по това споразумение. Благодаря ви, господин Киров. Колеги, към вас. Благодарим ти, Цеци, за това включване. Това е едната страна на монетата в случая. Говорихме с земеделците, които са подписали този меморандум с властта. Сега обаче отиваме към протеста на земеделците под прозорците на властта. Независимо от подписаното вчера споразумение, днес фермерите, които искат оставката на земеделския министър, са пред Министерския съвет. Защо не се стигна до компромиси? Какво конкретно очакват протестиращите? Георги Карамфилов е при тях и сега ще ни разкаже повече. Здравей! Добър ден! Както виждате, протестиращите вече са се събрали тук в триъгълника на властта. Пред прозорците на Министерския съвет има засилено полицейско присъствие. Няма трактори. Това е нещо, което веднага можем да отбележим. Още вчера инициативния комитет за спасяване на българското земеделие. Това е наименованието, с което се наричат тези 26 организации, които искат оставката на Кирил Вътев. Те заявиха, че днес протестът няма да е мирен. Все още не знаем какво точно са имали предвид под това и какво планират да правят. Какви са техните искания, както казахме многократно, оставката на Кирил Вътев
Вътрев. Според тях опитите им за диалог с него са били многократни през последните 6 месеца, но на празни, тъй като им е било отказвана среща, сега искат той да напусне поста земеделски министър и да бъдат изпълнени другите техни искания, които включват законодателни промени, уреждащи начина, по който фермерите работят, включително и по-висок таван на държавната помощ, която едно стопанство може да вземе. Те се заканват, че докато техните искания не бъдат взети предвид и не бъдат изпълнени, протестите ще продължат. Благодарим ти, Георги, за това включване. Георги Карамфилов, колегата от новините, който остава на място, за да проследи продължаващите протестни действия на земеделските производители. Дали има крачка напред, още една, с онези, които все още са недоволни. Дали властта ще предприеме нова стъпка за диалог, предстои да разберем в развитието на деня. Сега новините, уважаеми зрители. Като казах новините, понеже коментирахме